Метеоритният дъжд обаче ще бъде изумителен. Страхотно! Знаеш ли, този дъжд се случва веднъж на 100 години. Честване на столетието! Да побързаме! Не бива да закъсняваме! Готово! Спайк, взе ли перо и мастило? Да! Свитъци? Да! Взех телескопа, ябълки, банани, плодов пунш и току-що изпечените домашни корабики с ванилов крем и орехи. Да, виждам. Отново си прочел мислите ми, Спайк. И точно за това си най-добрият ми помощник. Прощавай, не те чух. Точно за това си най-добрият ми помощник. Пак не дочух. Какво? Казах. Хайде, да тръгваме. Чакай, щях да забравя. Искам да взема алманах на астронома по астрономическите въпроси. Астрономо Ломо, какво? Онази много стара, голяма синя книга за звездите, луните, планетите, Вселената. Да, ще я взема. Хей, защо най-добрият ми помощник се бави толкова? My little pony, my little pony. Какво е дружба, се питах всеки ден. Вълшебството и ти разкри пред мен. Приключения, забавления, благородна душа и вярно сърце. Добре да правиш. Лесно, нали? И вълшебство навсякъде цари. Понита мили, всички тук сме приятели добри. Малкото пони. Приятелството е магия. Сигурна съм, че взех наръчник на астронома. Тази книга щеше да ми помогне да разпозная планетите и звездите. Може пък някой да я е взел назаем. Пък и тази книга не ти трябва. Ти вече знаеш имената на всички планети и звезди, защото си извънредно умна и астрономически страхотна. Благодаря, Спайк. Голям лъскател си. Да, голям съм сладкодумец. И мой най-добър помощник, нали? Точно така. Твайлайт, голям късмет имаш с твоя помощник. Да имах и аз някой да изпълнява всичко, което му кажа. Аз. Ще правя всичко, каквото пожелаеш, Рейнбоу Даш. Така ли, пискунче? Тогава изхвърли буклука. Слушам, мадам. На Спайк ли трябва да благодарим за тази удивителна трапеза? Не е ли просто невероятен? О, хайде! Казах, хайде! Малкият Спайки Уейки! Кой би предположил, че огромните свирепи дракони са такива сладурчета? Спайк, ти си такава звезда, че просто трябваше да ти ушие тази папионка. Леле, карате ме да се изчервявам. Престанете! Твайлайт, твой ред е. Спайк, стига толкова. Добре, стига толкова. Ей, вижте, представлението започва. Невероятно! Еха! Не е за вярване! Просто съвършено! Невероятно! Тези корабейки са страшно вкусни! Спайк ги изпече. Като стана дума за него, Спайк, ще ни донесеш ли малко пунш? Спайк? О, горкичкият! Преуморил се от толкова труд. И сега в пунша има Спайк! Лека нощ, Спайк. Приятни сънища, мой най-добър помощнико. И
Изследване върху кометите. Кометите са малки тела с неравна форма, съставени от нелетливи зърна и замръзнали газове. Те имат крехки и разнородни структури. Да му се не види. Това е работа с Спайк. Той да беше буден. Чакай, не си отивай, не се бой. Благодаря ти, че ми върна свитъка. Колко е студено тази вечер? Искаш ли да си починеш тук и да ми правиш компания, докато работя? Докъде бях стигнала? А, да, крехки и разнородни и ги отгръща облак от материал, наречен кома, който нараства и засява с приближаването към слънцето. Успах се! Вече е 10, но съм готов да работя 2 пъти по-бързо. Моля те, не се ядосвай. Какво искаш да закусиш? Овесена каша? Или тревни палачинки? Спайк, не се притеснявай. Но сутрешните ми задължения... Всичко е наред. Бухалуци ги свърши вместо теб. Кой? Той е новият ни младши помощник. Ще ти помага с задълженията, за да не си непрекъснато толкова изморен. За какво ни е младши помощник? Не съм уморен, справям се отлично, мога и без сън. Не се тревожи, той просто ще ни помага малко. Аз трябва да изляза. Иди да се представиш на Бухалуци. Той е в библиотеката. Разтревожен ли ти изглеждам? Кой се тревожи? Еко! Еко! Леле! Приятел, изплаши ме. Здравей, аз съм Спайк. Сигурно Твайлайт ти е разказала всичко за мен. Спайк, аз съм най-добрият ти помощник. Аз съм Спайк. А ти кой си? И какво си? Мислех, че се казваш Бухалуци. Добре, Бухалуци, все тая. Аз съм Спайк, разбрали? Трябва само да запомниш, че аз съм номер 1, а ти си номер 2. Ясно? Аха, ще се правиш на загадъчена. Ще те държа под око. И аз имам очи на тила, така да знаеш. Всъщност нямам, но разбираш какво имам предвид. Тази птица иска да ми отмъкне работата и да стане номер 1. Ще докаже на Твайлайт, че аз заслужавам да бъда номер 1, а не този страховит бухлю. Няма да му отстъпя работата си, пък каквото ще да става. Какво прекрасно пухкаво пернато малко приятелче. Много ми харесва. Наистина е чудесен. Чудесен бил. Да, чудесен е. Много е чаровен. Бухалуци, ти си такава звезда, че просто трябваше да ти ушия тази папионка. Каква се е вкиснал такъв? Сигурно просто завижда на Бухалуци. Може би Спайк се чувства застрашен или се безпокои, че Бухалуци ще го замени. Да го замени ли? Това е абсурд. Спайк си знае, че е незаменим. Опитват се да ме заменят. Но аз ще докажа и на Твайлайт, и на Бухалуци, че все още съм номер 1. Спайк, донеси ми онази книга «Двуглави митични». Митични мистерии, знам къде е. Благодаря, Бухалуци. Спайк, не си прави труда. Бухалуци витна и ми донесе книгата. Ще ми трябва и паровете от вълшебната страна. Ей! Слез оттам ще паднеш. Да му се не види. Слушам се. Последното ми перо за писане е счупено. Не се бой. Твоят най-добър помощник е тук. Перо. Къде ли е? Не е тук. Перо. Къде се е тянало?
Откъде да намеря перо? Спайк, чакай, чакай! Магазинът се казва Пера и дивани. Продавате само тези две неща. Съжалявам, малкия. Ще ни докарат пера чак в понеделник. Да искаш диван? Кълна се, че имах едно перо тук някъде. Ето, дюла. Не дюла, перо. Добре, пъдък. Одеяло. Тортили. Аха, киш. Не киш, трябва ми перо. Не, съжалявам, свършила съм ги. Да му се не види. Ела тук, кокошка. Пи. Ела при мен, кокошчице. Казах ела. Не по лицето, не по лицето. Ей, престани. Спайк спасява положението. О, Спайк, нали ти извиках още когато обръщаше всичко надолу с главата? Бухалуци ми даде едно от неговите пера. Чудесно! Идеално! Страхотно! Тогава ще довърши останалите задължения или Бухалуци е изпълнил и тях. О, не. Останах още доста задачки. Мога да не спя цяла нощ и да ги довърша. Горкият Спайк. Ще свикне. Той е едно много добро маниче. Спайк, какво е това? Нали каза, че тази книга е изчезнала? Бухалуци я намери точно където е мястото, но в това състояние. Как е станало това? Ами, виждаш ли, не исках да те разочаровам и... Не си ли виждала дракон да киха? Виждала съм дракон да лъже. Много съм разочарована от теб. Ти си ми скроил този номер. Ей, аз мога да въртя номера. Не ми бухай. Ще видиш ти. Бухалуци е решил да заеме мястото ми, сигурен съм. Трябва да го спра. Но как? Ела, Опал! Да не закъсняваме за чайното парти на Флатършай. Като истинска. И когато Твайлайт я намери разкъсана на пода, ще помисли, че Бухалуци е виновен. Нали се храни с мишки. А аз отново ще стана номер 1. О, горката полска мишка, разкъсана на парчета. Сигурно е бил Бухалуци. Нали знаеш, бухалите се хранят с мишки. Каква ужасна птица. Трябва да бъде наказан. Нали? Спайк, не знам кой ме ядосва повече. Че умишлено си се опитал да натопиш Бухалуци или че си решил, че ще се върже на този жалък номер. Завистта те е погълнала, Спайк. Наистина съм разочарована. Това не е онзи Спайк, когато познавам и обичам. Тя май вече не ме обича. Твайлайт ме мрази. Студено ми е и съм гладен, уморен и самотен. Нима може да стане по-лошо?
Явно може. Ехо! Ехо! Какво е това? Ако ме чакат такива открития, изобщо не искам да се връщам. Скъпоценни камъни! Напълних си коремчето, но душата ми си остава празна. Липсват ми Твайлайт и другите понита, но тя вече не ме обича. Затова е по-добре да си живея тук в самота. Тук става по-топло. Парата е полезна за кожата ми, но тук взе да става ужасно горещо. Какво правиш в моята пещера? И защо ядеш от моите скъпоценности? Здравей, братле! Не знаех, че пещерата и тези скъпоценности са твои, но не ми се сърдиш, нали? Хей! Ние сме като братя! Ти си дракон, и аз съм дракон. Двама срещу целия свят. Не можеш да ме оплашиш. Добре де, голям си. Много голям. И ногтите ти са страшно остри, а опашката и тя е цялата в шипове. Но не ме е страх от теб. Какво ще кажеш за това? Бих останал, но трябва да си ходя. Чао! Не искам да съм на твое място. Спайк, насам! Как се радвам да те видя. Бързо, качвай се! Много е тъмно, нищо не виждам. Спайк, така се притеснихме за теб. Аз се притесних за теб. Защо избяга? Помислих, че вече не съм ти нужен. И че не ме обичаш. Спайк, естествено, че бях разочарована, но ти си най-добрият ми помощник и приятел. И винаги ще бъдеш. Просто понякога ми е нужна помощ и през нощта. А не мога да искам от теб да стоиш буден до късно. Ти си бебе дракон и имаш нужда от сън. Бухалите са нощни птици, затова помолих Бухалуци да ми помага, но не и да вземе твоето място. Никой не би могъл да те замени, Спайк, дори когато се държиш като ревнив глупчо. Съжалявам, Твайлайт. Не трябваше да ревнувам толкова. И аз съжалявам, Спайк. Трябваше да бъда по-тактична. Бухалуци, вече знам, че не си искал да заемеш мястото ми. Прощаваш ли ми? На мен, прости на Спайк. Прощава ти, Спайк. А вие как разбрахте къде съм? Крачетата ти бяха оплескани с кетчуп. Бухалуци откри стъпките ти и ги проследихме чак до пещерата. А, да, кетчупът. Но изглеждаше като истинска кръв. Знам, че принцеса Селестия ще иска да прочете за случилото се днес. Готов съм, само кажи. Хей, Спайк, защо ти не пишеш на принцеса Селестия, за да й разкажеш какво си научил? Наистина? О, това е голяма отговорност. Знам, но моят най-добър помощник ще се справи с задачата. Скъпа принцесо Селестия,
Аз съм Спайк и ви пиша за своите приключения. Тази седмица научих, че с лъжи и ревност можеш само да развалиш едно приятелство. Научих също, че имаме достатъчно любов за всеки от приятелите си. Затова от тук нататък обещавам, че аз, Спайк, ще... О, Спайк. Кой ли? Спайк. Нали се сещаш? Ролите озвучиха актьорите Живка Донева, Мина Костова, Татяна Ефимова, Мартин Герасков, Десислава Знаменова. Преводач Живко Тодоров. Тон режисьор Георги Халудов. Режисьор на дублажа Веселина Стоилова. Адаптация VMS.